Това е единственият влак, който може да пресече море. Да, чухте правилно. Този влак, който свързва Хамбург в Германия с Копенхаген в Дания, е уникално технологично постижение. За да премине през Балтийско море, той се качва на ферибот, оборудван с релси. Представете си влак, който се движи по вода с невероятна скорост и след това продължава по релсите през снежните планини на Дания. Едно невероятно изживяване, което звучи като сцена от научно-фантастичен филм, но е напълно реално. Тази иновативна система, известна като линията на летящите птици, съчетава железопътен и морски транспорт. Пътниците могат да се наслаждават на панорамна гледка към морето по време на преминаването, без да напускат удобните си места във влака. След като прекоси морето, влакът продължава пътуването си по суша. Това съчетание на инженерство и практичност функционира десетилетия, преди да бъде заменено през 2019 година с още по-модерни проекти. Този уникален влак доказва как иновациите могат да преобразят пътуването. Истински пример за човешка изобретателност, при който море и релси се сливат, за да създадат незабравимо преживяване. А вие бихте ли се качили на влак, който пресича морето? Споделете мислите си в коментарите и споделете видеото.